Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост. Българо-американската кредитна банка емитира облигации на Виенската фондова борса. Сега ще разберем повече подробности от Илиян Георгиев, главен изпълнителен директор на банката, който е при нас. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Аз също се радвам. Искам да ви благодаря за интереса, тъй като вашата медия така следи новостите в финансовия свят. И също така искам да благодаря още на две групи, на хората, с които работихме вътрешно в банката и нашите консултанти навън за този, аз би го нарекал, успех, и на инвеститорите, които проявиха интерес повече от това, което ние очаквахме, и дори останаха така неудовлетворени част от тях, тъй като не можаха да запишат от тези облигации. Разкажете първо, какъв вид облигации издадохте? Значи това е облигация, която изпълнява функциите на допълнителен капитал от втори ред, така наречения AT2. Ние имахме нужда в нашата структура капиталова от разнообразие, тъй като в момента нашата банка има само така наречения базов акционерен капитал. И за първи път добавяме, това е също, нали, новост за нас, за първи път добавяме елемент на капитал от втори ред с тази облигация от 15 милиона евро. Така че всъщност това води до увеличаване, подобряване на капиталовата адекватност на БКБ, възможности за растеж, възможности за посрещане на нуждите на нашите клиенти. Виенската фондова борса е известна с това, че последните години привлича много зелени облигации. Green Bonds. Вашата емисия може ли да се приема като някакъв вид или нещо свързано с зелените облигации? Ние не сме заявили специфично, че нашата облигация, че средствата от нашата облигация ще бъдат изразходвани за зелени дейности, тъй като аз и в вашето студио и с вас съм коментирал една такава опасност от така наречения greenwashing, т.е. много хора слагат етикета зелен на неща, които реално не са зелени. В този дълбок смисъл, в който, нали, трябва да се приложи, тъй като, нали, не е въпроса да направим, примерно, едни фотоволтаици. Въпросът е да имаме цялостна програма след това за рециклиране и оползотворяване на отпадналите, т.е. износените, нали, слънчеви панели. В тази връзка ние винаги сме, нашата политика е да бъдем така зелени, нали, да финансираме зеления сектор, и във всички случаи може да бъдете сигурни, че голяма част ще бъдат насочени в именно такива дейности. Виенската фондова борса неотдавна празнува 250 години от основаването си. Това е една от най-старите борси в Европа. Защо избрахте точно това място за емитиране на тази нова емисия облигации? Какви са предимствата на този пазар? Така, първо, ние като банка търсиме така видимост извън България. Това е, нали, едно от основните неща. Защото, така, за мое съжаление, нали, аз ще го кажа и тук пред вас, в България трудно се намират инвеститори. Въпреки това, че пенсионните фондове примерно държат над 20 милиарда лева, извинявайте, активи, особено тези, които са част от големи банкови групи, нямат практика да инвестират в банкови инструменти на други банки. Може би ги виждат като конкуренти, не знам, нали. Но това е така, нали, наблюдава се това, че те избягват инвестиции в такива банки. За сметка на това, когато човек отиде, нали, навън, се вижда, че има интерес за такъв тип неща. Разбира се, размерът е изключително важен. Това е много малка емисия, за да привлече още вниманието на потенциалните инвеститори. Другото нещо, което трябва да спомена, е, че всъщност одобрението на самата облигация от австрийския регулатор за финансови пазари, нещо, което в всички случаи е един печат за качество върху нашата работа, върху състоянието на нашата банка, тъй като тя, нали, е получила одобрение от австрийския регулатор първо, за да може след да листне облигацията на Виенската борса. Това е нещо, което трябва, нали, ясно да го кажа. При една много, за разлика от България, доста по-облегчена процедура, доста бърза процедура. Още в началото на разговора казахте, че интересът е бил по-голям от стоеността на емисията, която е 15 милиона евро. Колко пъти по-голям, колко беше презаписана
така да се каже, емисията? Чак в пъти не, но останаха, но останаха хора, които не можаха да, нали, да се включат. Получихме заявки и плащания, които трябваше да върнем. Между другото, това е един сигнал, и понеже почва търговията и на българската борса, тъй като я регистрирахме за търговия и на българската борса, ще почне търговия и тези, които не са могли да запишат, биха могли да търсят сделки вече на борсата, т.е. да търсят от тези инвеститори, които първоначално не се довариха и са склонни да се разделят с част от притежаваните облигации, да ги закупат на вторичния пазар. Кои бяха така по-големите инвеститори, които записаха? Значи, това са физически лица и компании, които имат свободни средства. Доколкото разбирам, както стана и с една от предходните ни облигации, на което пуснахме на българската борса в края на 2022 година, в крайна сметка голяма част от тези облигации стигнаха до пенсионни фондове, което, нали, показва, че те също имат интерес. При една, нали, вторична търговия отидоха при пенсионните фондове. А български или чуждестранни инвеститори записаха специално по-голямата част от новата ви емисия? Български са инвеститорите. Българските са инвеститорите. А по отношение на лихвения процент и матуритета? Значи, тя е известна. Лихвения процент е 8%, матуритета е 10 години. Тъй като характеристиките на този тип инструмент AT2, нали, обикновено са доста по-така високи лихви, т.е. те са интересни за потенциалните инвеститори, и матуритета отново се определя от регулаторните изисквания за този тип инструмент, за да може да бъде признат за капитал, затова отива в 10-те години. Може ли да направите сравнение на този лихвен процент с други банки, които са емитирали облигации пак AT2? Да, мога да направя сравнение. Примерно в края на миналата година такъв лихвен процент от порядъка на 8% за AT2 постигаха някои от най-големите имена в Европа. Разбира се, пазара се попромени с сигналите за намаляване на лихвите, тъй като това е един инструмент с фиксирана лихва. И всеки, който очаква намаляване на лихвите, би трябвало да търси такива инструменти и да инвестира в тях. Но премията, която се очертава спрямо топ банки, не е изключително голяма. Вие може да видите какво се случва в България. Нали? Ние имаме конкуренти, които правят друг вид инструмент, т.е. за попълване на изискванията от минимален капитал и допълнителен капитал, който отива на доста по-висока цена за кратък период. Така че мисля, че като така нещо, което предлагаме ние като и условия, това е добре. Нека да видим как ще върви, между другото, вторичната търговия, защото тя ще покаже, нали, реалната цена на финансиране, който е по-риск, сега може да търси и, нали, по-висока цена, по-ниска доходност за това, което може да предложи на пазара. А за какво ще се използва привлечения капитал? Вие загатнахте в началото на разговора. Да, основно продължаваме да финансираме нашето диверсифицирано портфолио. Значи аз винаги съм казвал, че не можем да се фокусираме само в една индустрия. Ние си насърчаваме развитието на зелената енергия. Сега, разбира се, гледаме и съхранение. Това, което основно сме правили през последната година, ще продължим да правим, това са зелена енергия за собствени нужди, т.е. предприятия, които потребяват много енергия и имат нужда от инсталиране на допълнителна мощност. В момента ще тръгнат и програми с съхранение за тях. Нали? Т.е. това са неща, които ще продължим да правим в едно с традиционните ни други сектори, свързани с земеделие, с търговия, диверсифицирано портфолио. Това е много интересно, което казахте. Ще тръгнат европрограми за съхранение на енергия, които ще подпомагат бизнеса. Да. И вие ще се включите като банка, която да подкрепи допълнително един такъв процес. Да, това, което и вие следите, нали, в момента балансирането се оказва, нали, голям проблем и идва време да се наложат тези инструменти, и във всички случаи ние ще финансираме такива инициативи. Има ли вече интерес от страна на бизнеса специално за изграждане на такива решения за съхранение на енергия?
Ами вие видяхте по новините, че има вече такива... Преди дни имаше открита една голяма централа. Пазарни принципи, без нали, субсидии, така че върват, доколкото нали, аз виждам по новините, които се публикуват, тръгват приемите на, нали, на проекти, така че очакваме и ние заявяване на интереси. Сме склонни винаги да разгледаме и подпомагаме такива дейности. Друга важна тема, господин Георгиев, пътя на България към еврозоната. Излязоха тази седмица двата конвергентни доклада на Европейската комисия и на Европейската централна банка. Какви са за вас основните изводи от тези доклади? Това, което аз виждам е, че усилията, които ние полагаме, защото ние продължаваме да полагаме усилия, и много пъти сме казвали, че един от така тежките и пионерските нали, неща, които трябва да бъдат извършени, се пада на банките. Така че ние продължаваме с усилията да сме готови за приемане на еврото, независимо от това, че нали, вече датата 1 януари 2025 година не е възможна за нас. Нали, коментарите са, както виждате, и за средата на годината или пък от началото на 26-та година. Да, кои са основните сценарии, по които работите в момента? Ние работиме за готовност, възможно най-рано да бъдем нали, готови, като говоря като технологии, като нали, готовност на нашите системи за приемане на еврото и понеже това беше процес, който стартирал, аз мисля, че всяка една банка няма да го отложи, а ще продължи и ще бъде готова нали, технически от началото на януари месец 25-та година да приложи нали, система за промяна, ако се налага и има готовност. Но най-ранният така срок за евентуалното въвеждане на еврото в България, като ви слушам така, е лятото на следващата година. Вече по-рано няма как да стане. Да, това са коментарите, които нали, и аз чета. Единственото, нали, като банкери ние имаме нужда и апелираме, е защо е удобно края на годината, защото се получават едни 2-3 дена нали, неработни, в които ние всъщност ще можем да извършим нали, конвергенцията и най-вече да се подготвиме с кеша. Нали, разбирате ли, ние не можем в работен ден и следващия да е работен ден да сме решили въпроса с кеш, зареждане на банкомати и така. Нали, тази логистика няма как да стане, ако няма 1-2 небанкови работни дни. Нали, това е една особеност, която трябва да имаме предвид. Ние ако 1 юли следващата година се пада малко преди него, примерно има събота и неделя, това ще ви свърши ли работа? По-добре е да има и работен ден, който всъщност нали, да се яви неработен ден. А икономисти така забелязаха и нещо интересно. България все още не покрива единствено инфлационния критерий за влизане в еврозоната. Обаче имаше разминаване между референтната стойност за критерия ценова стабилност на Европейската комисия и на ЕЦБ. И в единия случай излиза, че ние ще покрием по-бързо този показател, мисля, че на Европейската комисия, докато, примерно, на Европейската централна банка може да бъде малко по-дълго време да отнеме. Да, и аз видях разликата, но вижте сега, при нас ние така или иначе е по-добре да направим тази конвергентна нали, инфлация да се случи преди влизането в еврозоната, отколкото след влизането. Защото другия коментар, който също се загадна, нали, е доколко няма да имаме конвергентна инфлация след влизането в еврозоната. Мисля, че през последните години това, което се случва, нали, заради това, че българската икономика изчерпва възможностите, всички общо взето хора, които могат да работят, вече са нали, ангажирани, знаете, и вие предполагаме коментирано за много от нещата, вече има и внос на работници, нали, които особено в промишлени предприятия, в сферата на туризма, където нали, има нужда. Така че ние сме в състояние, в което просто последните години инфлацията, която действително е висока, ни приближи към стандарта на Европа и всъщност ще реши въпроса така наречената конвергентна инфлация, т.е. влизането нали, в еврозоната. Така че аз смятам, че с успокояване нали, на инфлацията ние ще покрием критериите. Затова трябва да имаме така едно разбиране в политиците, тъй като нали, удобно е да се увеличава пенсия, да се увеличават доходи, минимална заплата и така нататък, но това в всички случаи води до увеличаване на инфлацията. И на финала, господин Георгиев, БНБ публикува вчера лихвената статистика за май месец. Отново
се наблюдава сериозен ръст на обемите новоотпуснати жилищни кредити. БНБ неотдавна, знаете, така каза на банките по-детайлно да наблюдават определени показатели, определени стойности при отпускането на жилищни кредити. Близо ли сме до това БНБ да наложи тавани, каквито има в доста европейски държави по отношение точно на някои от показателите? Вижте сега, аз не мога да коментирам решението на регулатора. Във всички случаи той почва да събира данни, кара ни и нас да събираме данни за едни неща, за едни коефициенти, за едни показатели. Дълг доход. Да, които са ключови, нали, които действително по тях може да се въведат определени регулации. Това, което искам да кажа е, че банките с отговорно поведение спрямо клиентите си и кредитирането, общо дето винаги са ги съблюдавали тези показатели. Така че на лице е една увеличена кредитоспособност на нашите клиенти. Нали? Аз казах преди малко, коментирах доходите, нали, на българите. Да, с това ли си обяснявате бързия ръст на жилищните кредити? Защото ако сравним някои месеци от началото на годината, февруари, март, април, дори и май, ги сравним с същите месеци на миналата година, има много сериозни така ръстове. В един от месеците имаше 70% ръст на година. Не само с това. Разбира се, цената на кредита е най-важното нещо, което има. И всъщност през цената на кредита се получава така, че по-високите цени на недвижимите имоти са възможни да бъдат поети от кредитополучателите, тъй като, нали, вие знаете в Европа какви са цените на кредитите. При нас още са в диапазона между 2,5 и 3% за ипотечен кредит. Между другото, в края на миналата година вие направихте прогноза тук в нашото студио, че лихвите по жилищните кредити ще останат ниски тази година. Ето, че почти преполовихме годината и тази прогноза ваша се сбъдва. Мога ли да ви попитам и за очакванията ви до края на годината и началото на следващата? Започва едно, то се видя едно много плавно покачване на лихвите, тъй като то е обаче така почти незабележимо, нали, от порядъка на 0,1-0,2, нали, виждаме основните играчи на пазара, които държат 60-70%, вече направиха такива движения, но не за новите кредити, а за старите си кредитополучатели. Разбира се, очевидно, борбата и конкуренцията е много така изострена между първите, които се опитват да вземат все повече и повече пазарен дял. И в допълнение, очакванията ние видяхме вече първото намаляване на базовите лихви от ЕЦБ, което също ме кара да мисля и да изразя експертно мнение, че лихвите ще останат такива горе-долу в този диапазон до края на годината. Благодаря ви много за това участие и успех. Благодаря и аз. Илиян Георгиев, главен изпълнителен директор на Българо-американската кредитна банка.